Свиваш ли, бе? Да му напиша. Внука са какво? Свиваш ли? Не. Не ми е почест. Гледай го, ма ли свива дрешава. Ще му сега си да работя. А тази, чак ли ти е? Стефи, запали струята, бе? Валя? Мале, гледай го, красиво това те. Валя, бе? А? Как е, нагази ли са? Не си интересен. Кафенето по име на кафе и каква ти вече не слуша, бе? Пале, че свиваш? Слуша, всеки килограм душа ти е уред на празнина, до нас е по-полудно програма. Браво, бе, Дани, бе. Има ли още? Ега се нема. Сам ли свиваш? Това маленко, а? На кой е та? На Дани ли? Добро. Що нема? Нема ли место за та? Имаше малко. Айде друга. Друга взиме, бръч. За тази, че има места. Че има ли место за тази? Извади цуцето. Добро. А та на кой е? На кой е та? На кой е та? Та, на кой е кръпичка там? На Дани ли? На Дани ли е тая кръпичка? Има още малко. На кой са тия? Не са на Дани. Не са ли на Бако? Нека ти това чак ми взете кромик с рибата. Стефи! Какво те ми взете какво? Какво се да не подиме? Ако и како. Пиши си поръки. Свиля! Не бива ли? Ай, пробай па. Не знам аз. Дай на Бако. Дека да свия? Напре место и че свиваме други. Айде, свивай ги са. Свивай ги. Не знам аз да свивам. Що да правя? Да ги свия. Ай, тис. Свиваш ли? Не бива ли? Дай на мама нека свива. Ай свие та. Ай да ти видя как аз свиеш, ай. Добро. Добро и сега трябва? Добро и... 2 пъти. Браво. А тая на Дани? Айде ви тая Дани как аз свие. Добро. Готово. Друга? Та? Айде та свия.
Елката Поленка? Да ти помогна. Айде.